Първо моето появяване. А то как се случи точно? Помниш ли, имаш ли някакви спомени? Не. Имам изтрита памет. Как знаеш, че се появил тогава? Ми казали се, бе. Кой ти каза? Който ме е намерил. Той не е жив вече, предполагам. Живее, бе. Къде? Къде е? Отгоре. Аз трябва да си смея. Те да рамза. Добре, какъв пример даваш ти? Може би лош. Може би. Да. Само, че не знам как хората го виждат. Аз искам да кажа, че е добър, те казват пък, че е лош. Ма отговори там. Тук ли беше? Колко пъти трябва да кажа? То къде е? Аз съм с загуба на Вече па памет. нямаш уши. Уши. Аз не Чуваш. мога да чувам. Имам нос обаче. Мога да мириша. Не те помириша. Не, това е недопустимо да го правиш. А, Не може да помириш първо. В нашия свят учтиво е да помолиш преди да правиш нещо. да, помоля. Да Не, питаш, може ли да те помириш? не. Как не? Направо го мириша. Това е нарушение на човешките права. Кои права? Човешките. Да, аз не съм Живееш човек. сред нас. Аз не съм човек. Трябва да спазваш нашите права. Няма. Защо? Защото съм лош. Така даш лош От време пример. на време. Добре. Нещо можеш да кажеш повече за себе си. Освен, че изглеждаш по този начин. М, За мен е ско да кажа, че съм Там всякакъв. говори. Всякакъв съм. Аз съм разновидна личност. Някъде съм те виждал. Насякъде. Може да ме видиш. В социалните мрежи, може би. О, там задължително. Аз съм и във всеки град. Във всеки град Вече почти. по света. Не, България за сега. Какво е това? Какво правиш? Не чупи нищо си. Моля да щупя нещо. Ти сериозен човек ли си? Ти не си човек да има. Аз съм една личност, дето му да прави каквото си иска. Там говори. Пак ли тук Това вече? да го гледаш, там и говориш. На там да говоря, на тук да говоря, на там да гледам. Аз не знам на къде да гледам. Важното е да гледам на някъде. Добре, това е някаква роля ли играеш? Роля. Да. Не, това е моя живота.